Стой на място! Горе ръцете! Провал! Трябва да бягам! О, той избяга! Този град има нужда от повече ченгета. Набират се хора за полицейската академия. Леона, виж, търсят ученици за полицейската академия. Не знам, никога не съм мислила да ставам ченге. Хайде, ще бъде забавно. И без това ми омръзнаха скучните часове. Тук поне ще има нещо ново. Днес няма нито един ученик. Тъжно. Изглежда, че е време да се прибирам. Извинете, закъсняхме ли? Не, точно на време. Искате да станете полицаи ли? Да, тук ли е полицейският кастинг? Кастингът е в училище за модели. Тук има набор. И какво да направим? Трябва ли да минаваме някакъв изпит? Вероятно имате много кандидати. Мисля, че днес ще се справим и без изпити. Значи сме приети? Ура! Коя е първата задача? О, ето ти униформата. Елате утре и не закъснявайте. Ура! Добър ден! Тук ли е наборът за полицай? О, още един желаещ. Вие сте попаднали на правилното място. Слушай, не сме ли се срещали преди? Аз не мисля така. Добре, новобранец. Прият си. Ела утре на първия урок. Ще направим боец от теб. И така, ето ти униформата. Ела утре на първия урок. Аз трябва да се прибирам. Ако стана полицай и спечеля доверието, тогава ще открадна чашата. Ще е по-лесно от всякога. Виж, той взема храна от училище и не я плаща. Крадец в училище? Трябва да го спрем. Може би трябва да се обадим на учителя. Все още не сме истински полицаи. И да го пуснем? Не, това е нашият шанс да се докажем. Ей, не са ли те учили, че трябва да платиш стоката? Върни всичко, което открадна веднага. Кой сте вие? Ние всъщност сме бъдещи полицаи, така че те съветвам да ни слушаш. Така ли? Значи сме съученици, а? Искаш да кажеш, че и ти учиш за ченге? Не ставай смешен. От кога набират крадци в полицейската академия? Всъщност, взимам тези продукти за експертиза. Експертиза? Защо? Наскоро в академията беше забелязано бирчия. Търся следите му. Мога ли да ви видя ръцете? Какво беше това? Взех отпечатъците ви, за да ги сравня с отпечатъците на крадеца. Мислиш ли, че сме разбойници? Как се осмеляваш? Крадецът вероятно е някой сред учениците. Или дори е полицай. Подозираш ли ни? Как смееш? Добре, хайде, Леона. Закъсняваме за урока. Добре, ще обядваме на следващата почивка. И така, урокът ще започне след 3, 2, 1. О, почти закъсняхме. Всъщност закъсняхте. 1 секунда. Но това е само 1 секунда. Не е страшно, нали? Който закъснее за моите уроци, остава след часа и почиства пот. По дяволите, загазихме. Че изглеждаше толкова мил. Не говори. Ей, загубеняци! Какво правиш тук? Какво искате? Аз уча тук, нали ви казах? Да, късметли сме, че имаме такъв съученик. Внимание, клас! Днес ще проведем няколко занятия и ще изберем най-добрия ученик, който след това ще получи званието лейтенант. Още първия ден ли? Би трябвало да изберат мен. Аха, после и мен! Гледайте колко е уверен. Не можем да загубим от този новобранец. Да, ако го повишат, няма да видим спокоен живот. Съгласна съм. Една от нас трябва да спечели. И така, нека започнем първия урок. Първият ми урок, толкова се вълнувам. Всеки полицай трябва да може да арестува заподозрян. Покажете на какво сте способни. Това е лесно! Мога ли да бъда първи? Ами, започвай! Лейтенант Фил, аз съм от полицията. Имам заповед за вашия арест. Моля, елате с мен в участъка. Ами, ако престъпникът откаже и избяга? Не мърдайте! Или ще бъда принуден да използвам сила! Виждайки оръжието, престъпникът се предава. Сега ще ви сложа белезници. Имате право да замълчите. Всичко, което кажете, може и ще бъде използвано срещу вас в съда. Браво! Много добре. Свърши перфектна работа. Видяхте ли как работят професионалистите? Учете се! Видяхте ли как работят професионалистите? Фу! Следващият ще бъде курсант Алис. О, аз така се вълнувам. Стегни се. Не можеш да показваш на престъпника, че си нервна. Добре, готова съм. Моля да ме извините. Казвам се Алис. Бихте ли дошли с мен в полицейския участък? Надявам се да не сте извършили престъпление. Но, божечко, какво е това? Така никой престъпник няма да те слуша. Бъди по-уверена. Чуйте ме или ще стрелям.
Това бъдеш полицай ли е? То дори е смешно да се гледа. Това не е добре, Алис. Седни си. Не се притеснявай. Следващия път ще се получи. Все пак това е първият ден. Следващият. Давай, започвай. Лягай с муцуната на пода, иначе ще ти пръсна мозъка. Така че и майка ти няма да те познае. Успокой се. Трябва да арестуваш престъпника, а не да го караш да се наака в гащите. Броя до 3. 1, 2... Поздравления! Застреляхте за подозрение. Поне няма да бяга и да върши престъпления. Задачата беше да го арестуваш, а ти се провали. Не, честно! Мисля, че го направих правилно. Само Фил се справи с първата задача. За останалите резултатът е ужасен. Няма значение. Ще оправим резултатите на следващия урок. Каква бъркотия? Вчера тук имаше престъпление. Престъпникът е успял да избяга. Истинско престъпление? Яко! Леле, ще играем ли на детективи? Това не е игра, сериозно е. Трябва да намерите възможно най-много следи от престъплението. Който намери повече доказателства, ще получи звезда на раменете. Състезание? Не е зле. Не трябва да губим. Не може да се изложим както на предишната задача. Искам да съм първа. Добре, давай. Куршум от пистолет, което означава, че престъпникът е бил въоръжен и имало престрелка. И тук има следи от кръв, което означава, че бандитът е ранен. Вероятно са се скарали с неговият партньор относно разделянето на плячката. Парфюм. Изглежда, че е дамски. Означава, че един от престъпниците е жена. Не е лошо. Ти намери 3 улики. Хайде, сега е твой ред, Алис. Победата ми е близо. Това е план за грабеж. Значи престъпниците са се оговорили предварително да се срещнат на това място. Точно така. Една следа е намерена. Книга. Обирът за манекени. Значи разбойникът е чужденец. Фигура от шах. Бандитът трябва да е много умен, ако обича тази игра. Изглежда, че Леона е намерила всички останали улики. Намерихте и 3 улики. Сега е твой ред, Фил. Изглежда си останал без доказателства. Нямаш късмет. По-добре да се откажеш веднага. Кецове. Дамски. Номер 39. Миризмата на кожа говори, че обувката е чисто нова. Не е зле. Очила. Без диоптър. Така престъпникът ги е използвал за маскировка. Неговото зрение е добро. Добре, ясно. Друго. Куршумът, който Леона намери, не е боен. Бандитът умишлено го е оставил, за да създаде фалшива следа. Забеляза дори това. А кръвта по салфетката, която Леона намери, е френско червило. Дори знам магазина, от който е купено. Вау, той е готин. Съвсем не. Просто научква. Престъпникът е мъж, той е оставил парфюм и червило, за да създаде фалшива следа. Браво, дори аз не го забелязах. Ти си най-добрият ученик, който съм имал от години. За да хванете престъпник, трябва да мислите като престъпник. Дори за миг си помислих, че ти си този престъпник. Какво говорите? Аз съм просто ченге. Справяш се страхотно. Получаваш най-висок резултат. А що се отнася до момичетата, вие също се справихте добре. Справихте се добре? Само това ли? Фил отново ни победи. Той е истински гений. Не говори така. Той просто е късметлия. Чакам следващия час, за да се възстановя. Честито за твоето повишение. Видяхте ли? Сега съм над вас по ранг. Сега трябва да не се подчинявате. Не очаквай това. Урокът още не е приключил. Може след следващия час твоята звезда да е на моите рамене. Ха-ха-ха. Не ставай смешна. Между другото, какъв е следващия час? Време е за стрелбището. Време е да покажете как можете да стреляте. Трябва да ударите възможно най-много цели, без да пропуснете. Кой е първи? Позволете на мен! Добре, ти си първи. Невероятна работа, курсант! Кошмар, аз никога няма да мога да го направя. Хайде, няма нищо сложно. Насочваш пистолета и бам-бам! Никога през живота си не съм държала пистолет. Не мога. Не се страхувай. Хайде, давай! Надявам се, че този път няма да изпуснеш оръжието си. Мога да го направя. Всички на пода! Скрийте се! Оцелих ли?
Не, това е достатъчно. Хвърли оръжието си и се отдалечи. Надявам се следващият курсант да стреля по-добре. Само гледайте, сега ще видите майсторски клас. Добре, всички в готовност. Ето, готово. Не разбирам, ти къде се цели? Какво означава къде? В главната цел. Там, на прозорец. Трябва да се прицелиш в бандита, а не в партньора си. Ти се провали. Добре, но го оцелих идеално. Поздравление, курсант. Получаваш звание лейтенант. Ти ставаш главен в този клас. Що се отнася до вас двете, трябва да учите малко повече. Ще опитаме, ще видите. Заниманията приключиха за днес. Всички са свободни. Утре ще докажем, че сме по-добри от този Фил. Фу, работата свърши. Време е за почивка. Какво беше това? Фил, изплаши ме. Какво правиш тук? Часовете вече свършиха. Търся нещо много ценно. Златната купа. Златната купа? Защо ти е? Не е ли очевидно? Искам да я открадна. Какво казваш? Наистина ли ти си този крадец? Откажи се. Няма къде да избягаш. Във вашето оръжие няма куршуми, но в моето има. Какво искаш да направя? Кажете ми къде е скрита купата. Няма да ти кажа нищо. Стойте си тук до утре. Сам ще я намеря. Само ако можех да извикам за помощ. Леона, не можем да сме тук след училище. Забранено е. Няма да се прибера без телефона. Ще го взема бързо и ще си тръгна. Добре, надявам се никой да не ни забележи. Забрави, сега сме ченгета. Можем да кажем, че сме патрулирали около училището заради бандити. Ето го моят телефон. Леона, виж! О, учителю, още ли сте тук? Так му взех телефона си и вече тръгваме. Учителю, защо сте вързан? Фил беше. Той се оказа бандит. Забравете за мен. Не можете да позволите на Фил да открадне златната купа. Защо? Толкова ли е ценна? Това е гордостта на нашето училище. Изчезването и ще ни опозори. Не се притеснявайте, ще спрем Фил и ще върнем купата. Сигурни ли сте, че можете да се справите? Ние помним вашите уроци. Доверете ни се. Къде е скрил купата? Не разбирам нищо. Горе ръцете! Стой на място! Кой е тук? И какво ще направиш? Ще изпуснеш това нещо като последния път ли? Този път няма да се оплаша и ще спра престъпника. Ха! Ти си просто една жалка страхливка. Нищо няма да направиш. Браво, Алис! Добра работа! Но аз не направих нищо. Ти го разсея и ми спечели време. Не мога да повярвам, че хванахме бандит, с който дори учителят не можа да се справи. Какво стана? Къде съм? Все още си в училище, но скоро ще бъдеш в затвора. Какво? Как ме хванахте? Хей, тихо! Да го заведем при капитана. Имаш право да замълчиш. Всичко, което кажеш, може да бъде използвано срещу теб в съда. Браво, момичета. Спасихте мен и гордостта на училището. Така и не успяхме да намерим златната купа. Не се притеснявайте, тя е надежно скрита от лапите на бандитите. И какво ще стане с него сега? Фил ще бъде изключен от училището. Ще бъде изпратен в специален затвор. А що се отнася до вас, момичета? И двете получавате звание младши лейтенант. Яко! Ние сме повишени! Страхотна работа, партньор! Предлагам да отпразнуваме това с понички. Съгласна съм. Хей, приятели, пишете в коментарите, бихте ли искали да станете полицаи? Сложете лайк и се абонирайте за канала, за да не пропуснете новите епизоди. И също така штръкнете върху камбанката. Чао на всички! Кой идва? Не очаквам гости. Сигурно децата от квартала се шегуват. Пакет? За мен? Странно, нищо не съм поръчвала. Уф. Какво е това? Хей, Кити, ще караш ли и тротинетка с нас? Кити, къде отиде? Може би е на верандата. О, пакет!
Сигурно са ми изпратили слушалките. Покажи. Къде съм? Какво стана? Лео, Луна, събуждайте се по-бързо. Ох, наистина ме боли главата. Защо заспахме? Това е от пакета. В него имаше приспивен газ. Газ? Но кой го направи и защо? Добър ден и добре дошли в играта за оцеляване 24 часа в киното. Кой е този човек? Не знам, но няма да свърши добре. Вашата задача е да намерите 4 уникални предмета в 4 различни филмови свята. Филмови светове? Значи ще участваме в различни филми? Да, във всеки свят има нещо специално. Намерете го, за да завършите нивото. Съберете всичко, за да завършите играта и да се върнете във вашия свят. Добре, изглежда просто. Надявам се да не попаднем в някакъв филм на ужасите. Ужасявам се от маняци. Аз мисля, че ще бъде интересно. Готови ли сте? Да, готови сме. Първият филм, в който ще отидете е Хари Потър. Целта е легендарната пръчка на Волдемор. Хари Потър? Обичам го. Аз не съм гледала нито един епизод. Шегуваш ли се? Как не си гледала Хари Потър? Ето така. Лео, ти гледал ли си го? Разбира се. Всички части 3 пъти. Разбирам. Истински фен. Пригответе се. Изпращане след 3, 2, 1. Страхотно! Ние сме ученици от Хогвартс. Виж нашите ивици. Ние сме в Грифиндор. Готино! Но къде са другите ученици? И къде е Лео? Сега е лято и всички ученици са във ваканция. Тогава защо не сме в почивка? Вие двете сте най-лошите ученици. Затова останахте за летните занятия. Извинете, но кой сте вие? Не го ли позна? Това е професор Дъмбълдор, директорът на Хогвартс. Тук съм за изпита по магия. Вие сте единствените, които не го издържахте. Съжалявам, професоре, но нямаме време за това. Да, трябва да хванем Волдом... Не смей да произнасяш това име. Защо? Това име е забранено. Това е просто име. Волдемор е много силен магиосник. Името му плаши хората. Добре, ще запомня. Седнете на масата и да започнем изпита. Ако не преминем, ще бъдем изгонени и няма да намерим Волдемор. Тогава нека се опитаме да издържим този изпит. За да издържите изпита, трябва да превърнете едно яйце в живо пиле. Живо пиле? Трудно е. Дори първокласник може да се справи с тази задача. Ще опитаме. Знаеш ли какво заклинание трябва? Нямам идея. Създаване на пиле. За това ви оставиха за втората година. Съжалявам, учителю. Нека опитаме. Създаване на пиле. Опа. Казах да е пиле, а не да е печено. Съжалявам, не овладях силата си. Мой ред е. Създаване на пиле. Почти се получи. Имаме нужда от цяло живо пиле, а имаме само част от него. Можем да вземем още няколко яйца и да направим останалите. Точно! И да зашием парчетата в едно цяло. Благодаря, но Франкенщайн не ни трябва. Добре. Просто силата ни е другаде. Да, или може би можем да се справим с друга задача. Нека помисля. Знам какво да направя. Да тръгваме. Давам ви втори шанс. Готови ли сте да чуете следващата задача? Готови! Накарайте тези семена да растат. По-лесно от пилето, нали? Има само един начин да проверите. Хербивикус. Еха! Леле, изненадахте ме. Уау, ти дори знаеш заклинанието? Да, не напразно съм гледала всички части на Хари Потър. Добре, сега е мой ред. Хербивикус. Получи се! Поздравления! Издържахте изпита. Готино! Ще ни дадат ли диплома? Разбира се. Елате с мен в офиса ми. Никъде няма да ходите. Кой е това? И какво е станало с носа му? Това е Волдемор, главният злодей на този филм. Значи трябва да вземем неговата магическа пръчка. Бягайте, ученици! Аз ще спра Волдемор!
Нищо няма да направиш, старче! Абракадабра! Кошмар! Той уби Дъмбълдор! Сега ще взема магията ви и душата ви с нея! И какво ще правим? Ако си спомням заклинанието, мога да го победя. Имате ли последно желание? Какво заклинание използва Хари, за да убие Волдемор? Кити, мисли по-бързо. Не, тогава кажете с Богом на живота. Абра... Добре. Създаване на пиле! Превърна го в парче пиле? Нямаше време да си спомням бойното заклинание. Ето и вълшебната пръчка на Волдемор. Имаме пръчката, така че преминахме нивото. Сега трябва да намерим изход. Опитай да размахаш пръчката. Добра идея! Ух! Дори не предполагах, че Хари Потър е толкова интересен. Да, трябва да гледаш всички филми. Главата ми! Сънувах такъв странен сън. Не беше сън. Бяхме във филма за Хари Потър. Страхотно! Значи наистина бях супер злодей. Просто нямаше късмет с ролята. Поздравления! Преминахте първото ниво. Благодаря. Беше забавно. Чудя се, ако Волдемор беше успял да направи магия, какво щеше да стане? Щяхте да умрете. Играта щеше да започне от начало, нали? Имате 3 живота. Ако умрете 3 пъти, играта свършва. И тогава какво става? Тогава ще умрете и в реалния живот. О, вече не се забавлявам. Не се притеснявай, можем да се справим. Имаме цели 3 живота. Пригответе се за второ ниво. Чудя се къде ще ни пратят този път. Надявам се, че вече не се налага да бъда злодей. Вторият ви филм е Squid Game. Целта е малка кукла. Играта с калмари. Това е телевизионен сериал, а не филм. Тихо, не се заяждай, иначе ще се ядоса и ще ни прати на по-лошо място. Не мисля, че има по-лошо място от играта на калмари. Какво не е наред с играта на калмари? Луна, ти изобщо филми гледаш ли? Играта на калмари е игра за оцеляване. Мислех, че става въпрос само за предизвикателства, като тези, които снимаме. Не става дума само за предизвикателства. Пригответе се. Изпращане след 3, 2, 1. Късметлия съм. Този път не съм злодей. Ние сме в Squid Game. Сигурен ли си, че си късметлия? Леле, точно така. Искаме се да бях злодей. Добре дошли в играта на калмари. Имате шанс да спечелите $1 милиард. Цял милиард? Не забравяй, ние сме тук за куклата. Да, ма милиард? Ние сме във филмите и тези милиарди не са реални. Вярно. Ако сте съгласни, щръкнете върху бутона. Съгласна съм и съм готова да играя. И аз съм съгласен, въпреки че милиардът не е реален. Много добре. А сега ме последвайте. Ох! Какво мислиш, че щеше да стане, ако бяхме отказали? Не знам, може би щяхме да загубим един живот. И аз мисля така. Внимание, участници! Първата игра се нарича червено-зелена светлина. Всички ли знаят как се играе? Да! Аз не си спомням. Кажете ми, моля. Когато ви погледна и кажа червена светлина, всички трябва да замръзнат. Когато обърна гръб и кажа зелена светлина, трябва да тръгнете към мен. И ако ни забележите, играчът е елиминиран и вашият отбор губи един живот. Значи работим като екип? Добре. Трябва да се стараем повече. Имаме само 3 живота. Пригответе се. Играта ще започне след 10 секунди. Три, 2, 1. Играта започва. Зелена светлина. Червена светлина. Зелена светлина. Червена светлина. Кръкът ме сърби. Бъди търпелива. Ако се преместиш, край. Това не е краят. Имаме 3 живота. Няма да загубя нито един заради крака ти. Зелена светлина. Червена светлина. Участник Лео, премести се.
Само не това! Вие сте елиминирани от играта и вашият отбор губи един живот. Съжалявам, Кити. Нищо, случва се. Остават ни 2 живота. Не ме разочаровай. Ще опитам. Продължаваме играта. Зелена светлина. Червена светлина. Зелена светлина. Оф, проработи! Минах! Поздравления! Вашият отбор се класира за втория кръг. Много добре. Мислях, че ще те хванат. И аз, но успях. Чудя се, какъв ли ще е вторият кръг? Участници, последвайте ме. Следващата игра ви очаква на тази маса. Отворете. Вашата задача е да изрежете бисквите на фигурка, без да я счупите. С какво ще режем? С тези игли. Спомням си тази игра. Много по-сложна от светофар. Играех я, мога да се справя. Няма ограничение във времето. Можете да започнете сега. Основното нещо е да не бързам и ще успея. Опа! Що за опа е това? Нищо. Не ми казвай, че вече си счупила бисквитката. Добре, няма да ти кажа. Кити! Какво трябва да направя сега? Участник Кити, покажете ми бисквитките си. О, не си струва. Още не е готова. Трябва да я изрежете, а не да я криете. Просто измислям тактика. Покажете вашата бисквитка или ще бъдете изключени. Добре. Счупена бисквитка и за това ви отнемам още един живот. Остава ни един живот. Лео, не ме разочаровай. Не ме разсейвай. Леле, ти си майстор. Казах ти, че тренирам. Готово. Поздравления! Завършихте успешно кръга и вашият отбор завърши успешно играта. Супер! Сега можем да вземем наградата. Тази чанта е вашата награда. $1 милиарда. Удивително е колко пари има. И това е сувенир. Куклата на играта Калмари. Точно това търсихме. Поздравления! Преминахте второто ниво. Виж, все още имаме куклата. Може би в чантата са останали и пари? Тук е празно. По-добре да ни останат пари, а не кукла. Сънувах такъв странен сън. Ти ли беше водещ в играта на Калмари? Откъде знаеш? И ние бяхме там, но като участници. Значи сега аз бях злодеят. Чудя се, защо всеки има главоболие, след като играе злодей? Вероятно всички злодеи ги боли, затова са зли. И кой филм ще гледаме сега? Надявам се да е научна фантастика. Аз искам мелодрама за любовта. Аз искам комедия. Третият ви филм е Малката русалка. Целта е гребена на Ариел. О, обожавам този филм. Еха! Гледала ли си го? Да, обичам анимациите, но не харесвам много филми. Напротив, филмите ми харесват повече от анимационните. Приятели, а вие какво харесвате повече? Филми или анимации? Пишете в коментарите. И сложете един лайк под видеото. Пригответе се. Изпращане след 3, 2, 1. Леле, станах русалка. Истинска опашка. Като риба. Кити, тук съм. И аз станах русал. Готино. Жалко, че сме на басейна, а не в морето. Къде е Луна? И тя ли е русалка? Не, изглежда, че съм останала обикновен човек. Добре, значи ти ще търсиш гребена. А вие какво ще правите през това време? Отиваме да плуваме в басейна. Добре сте се настанили. Съжалявам, но няма да можем да ходим в къщата с тези опашки. Добре, ще намеря гребена, а вие чакайте тук. Сякаш можем да отидем някъде. Ние сме късметли. Представете си, че и Луна беше станала русалка. Ще трябва да пълзим по корем из цялата къща. Да, би било много трудно. Чудя се, дали можем да дишаме под вода? Не знам, нека проверим.
къщата е толкова голяма и е толкова трудно да търсиш сама. Какво е това? Прилича на ключ. Чудя се от коя врата е. Не. Не отново. Да. Намерих допълнителен живот. Трябва да кажа на приятелите си. Приятели, намерих нещо! Къде сте, приятели? Да си Русал е толкова готино. Дори не е нужно да задържаме дъха си. Можем да дишаме под вода. Радвам се, че се забавлявате, но имам важна задача. Мислехме, че вече си намерила гребен. Ако не, защо ни викаш? Успях да намеря това. Допълнителен живот. Страхотно, това ще бъде полезно. Да, Лео и аз изгорихме цели 2 живота в Squid Game. Имаме нужда от гребен. Претърсих цялата къща. Няма го. Може би е в двора. Добре, ще опитам пак. Чакайте, изглежда има нещо на дъното. Къде? Там! Аз нищо не виждам. Това е защото не си русалка. Русалките виждат по-добре под водата от хората. Изчакайте тук. Аз ще се гмурна и ще разгледам. Ти го намери! Ура! Гребенът на Ариел! Значи е бил под носа ви през цялото това време. И как не го забелязахме веднага? Претърсих цялата къща на празно. Не на празно. Ти ни намери допълнителен живот. Права си. А сега да се върнем. Може ли да плуваме още малко? Не, трябва да излезем от тази игра. Но как? Опитай се да срещеш косата си с гребена. Оказа се, че преминахме и 3-то ниво. Още нещо и можем да излезем в реалния живот. Чудя се какво ли ни чака след това. Мисля, че ще бъде някакъв популярен филм. Като Барби. Аз мисля, че ще е карикатура. Например, Шрек. Аз мисля, че ще има телевизионно шоу от Netflix. Може би странните неща? Нека разберем. На последното ниво ви очаква сериала за Уенсди. Да, почти познах правилно. Каза, че ще бъдат странните неща. И също казах сериал от Netflix. За да завършите последното ниво, трябва да намерите живата ръка на мъртвеца на име нещо. Помня го! Той е най-добрият приятел на Уенсди. Не ми харесва тази ръка. Тя е страшна. Аз мисля, че е готина. Пригответе се. Изпращане след 3, 2, 1. Кити, какво стана с косата ти? Същото, което се случи с твоята. Ние станахме семейство Адамс. И какво, черното отива ли ми? Не, искаш ли да си бъдисаш косата? Може би. Вижте, тук в басейна плуват риби. Боли! Какво стана? Бях ухапан от пираня. Знаеш, че има капани навсякъде в къщата на семейство Адамс. Имаш късмет, че Луна ни намери допълнителен живот. Да, иначе вече щяхме да сме загубили. Разбрах, ще внимавам повече. Приятели, нека се концентрираме върху задачата. Нещото трябва да е някъде в къщата. Да го потърсим там. Хайде! Нещо! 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 Никой не отговаря. Сигурно не ни чува. Вижте тук. Това е писмо. Нещото го е написал. Познаваш почерка му? Не, той се е подписал. Прочети ни го. Скъпо семейство Адамс, вие се отнесохте ужасно с мен. Затова реших да напусна къщата. Ако искате да се върна, трябва да се отнасяте по-добре с мен. Старото семейство Адамс го е обидило много. Трябва да сме сигурни, че ще се върне. Някакви идеи? Предлагам да закупим лакове за ногти в различни цветове. Аз мога да направя масаж на пръстите. Може да му подарим нова пила за ногти. А също така и крем за ръце. Нека опаковаме подарък и да го изпратим по пощата. Разбира се, нещото ще получи подарък и ще се върне от дома. Най-скъпият крем за ръце, който съм намирала. Лак за ногти, любимият цвят на нещото. Нова пила за ногти и няколко вкусни лакомства. Написах извинително писмо за нещото. Добре, сложи го в кутията. Подаръкът е готов.
Остава само да го изпратим. Това е проблем. Не знаем къде е нещото сега. Точно. Нямаме адрес или телефонен номер. Аз знам къде е нещото. Как? Питах съседи. Те ми казаха къде живее. Сигурен ли си, че това е нашето нещо? В този град не живеят много отрязани ръце. Лео е прав. Това е нашата ръка. Ще изпратим подаръка на новия му адрес. Пощальонът ще пристигне скоро. Ще оставя пакета на прага. Остава да чакаме отговор от нещото, но междувременно можем да огледаме къщата. Защо семейство Адамс има черно-бял телевизор? Харесват старомодни неща. Кажете благодаря, че ние изобщо имаме телевизор. А какво ли ядат? Ще погледна. И така, консервирани мозъци, змийски яйца, пържени мозъци, червеи в захар. Стига, ще ми стане лошо. Напразно. Яхнията от скорпиони е много вкусна. Отивам да видя кой е там. Нещо, ти се върна! Харесал е подаръка ни. Значи минахме нивото. И сега можем да се върнем в нашия свят. И нещото може да дойде с нас, нали? Отново станахме себе си. Нещо! Нещо, чуваш ли ме? Той вече не е жив. Сега е просто играчка. Колко жалко! Във филма изглеждаше жив. Поздравления, участници! Преминахте всичките 4 нива и спечелихте награда. Готино! И каква е наградата? Можете да изберете сами. Първата награда е възможността да продължите да играете и да спечелите $1 000 000. А втората? Втората награда е да завършите играта и да се върнете у дома. Да се върна у дома без пари? Това няма да стане. Трябва да продължим. Не, твърде рисковано е. Остава ни един живот. Луна е права. Ако загубим, ще останем тук завинаги. Ще намерим допълнителни животи в нови нива. Да, възможно е, но все пак е опасно. Нека зрителите решат. Ако искат да продължим, трябва да харесат това видео. Ако има 20 000 лайка, продължаваме играта. А ако не, ние се прибираме. Чухте ли това? Моля, сложете лайк на видеото, ако искате да видите новия епизод. И се абонирайте за канала, за да не пропускате новото видео. Чао на всички!